Добър вечер. Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Днес стана ясно, че президентът Румен Радев ще свика новия парламент в четвъртък на 15 април. Много важни детайли обаче остават неясни. Какви коалиции можем да очакваме, ще има ли ново правителство или формулата в парламента по-скоро изглежда невъзможна. Тази вечер решихме да поканим политически фигури, които са участвали в консултации и са взимали решения в сложни моменти, за да чуем какво говори техния опит. Салфа Ресърч ви питаме, според вас, какво е по-добре за страната ни в момента – съставяне на правителство или нови избори? Ето кого поканихме в дискусията тази вечер. Добър вечер на Росен Плевнелиев, президент на България в периода 2012-2017 година. Вечер. Добър вечер. Добър вечер на Янаки Стоилов, юрист и политик, който е бил народен представител от Левицата в 7 парламента, заместник-председател на 43-тото Народно събрание. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер и на Асен Агов, журналист, политик от Десницата, бил е народен представител в 5 парламента, заместник-председател на 39-тото Народно събрание. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер и на Владимир Дончев, юрист и народен представител от НДСВ в 2 парламента, в 39-тото и 40-тото Народно събрание, заместник-председател на парламентар. Група на Добър вечер. Добър вечер. Сега е време да започваме. Това, с което наистина искахме да ви поканим, е вашия опит в различни моменти в най-новата ни история, които са изглеждали сложни, такъв какъвто изглежда момента сега, след провеждането на изборите от 4 април. Господин президент, тежка политическа ситуация ли е тази, в която се намираме в момента? На пръв поглед създава се илюзията, създава се впечатлението, че е тежка, но аз не считам. Ние сме на края на един нормален цикъл, при който едно редовно избрано правителство отива към своя логичен край на мандата. Един редовно избран парламент също се отива в историята. Намираме се в една стандартна процедура. Конституцията разписала много ясно. Конституцията аз забелязах като държавен глава в трудни моменти. Работи. Помага ни да минем по един демократичен начин към един нов етап на развитие в нацията. Не считам, че има нищо извънредно. Просто политиците, които днес отговарят за България и за управлението, действащите, трябва да разчитат какво каза народ. Според мен, първо, трябва да благодарим. Хората излязаха масово да гласуват, въпреки пандемията. Благодарим за това, защото висока гражданска активност в труден момент. Това надгражда нашата демокрация. Второ, много млади хора излязаха и гласуваха. Считам, че това е чудесно. След като народ каза тежката си дума, на това отгоре нито една политическа партия не успори тези избори. 6 партии отиват в парламента, значи имаме и честни избори. Следователно, след като народът е казал тежката си дума, изборите са били честни и почтени, задачата на политиците е да разчетат правилно сигнала и да вървим към повече стабилност и надграждане на институциите и на демокрацията. Сега се обръщам и към вас. Били ли сте в такава ситуация, в която си казвате, толкова ще е трудно да тръгнем на преговори за кабинет, че по-добре да правим нови избори? И кой е правилният ход, господин Стоилов, в такъв момент? Било е трудно. Аз лично на няколко пъти съм смятал и според мен с основание, че е по-добре да се поеме риска на изборите, отколкото да се съставят безпринципни управления. Такъв, например, беше случая през 1994 година. Аз тогава по собствен избор не бях част от следващия парламент, но тогава трябваше да се преустанови един междинен период и да се отида на избори. И тогава наистина БСП и СДС направиха тази стъпка. Това, което според мен сега отличава ситуацията и я прави по-трудна, не е заради фрагментираността на парламента, тъй като и друг път е имал толкова, даже повече парламентарни групи. Два са факторите, които усложняват ситуацията. Единият е, че няколко партии влязаха благодарение на протестния вот, който беше упражнен. И вторият фактор е, че спадна влиянието на основните политически сили. Никога не сме имали партия, печелища изборите с по-малко от една трета от гласовете, а даже и другите партии, традиционните, които бяха, също са с намалено представителство като цяло. И това прави ситуацията по-сложна. Партия, която не разчита на някаква солидна подкрепа, сега е много трудно да поеме отговорността, основния дял от отговорността. Но аз съм съгласен, че ако разглеждаме
от партийно-политическа гледна точка ситуацията, едни бързи предсрочни избори са резонни. Ако гледаме ситуацията от гледна точка на решаването на неотложните проблеми, тогава се заслужава да се направят усилия за формиране на правителство. Асен Агов и Владимир Дончев. Господин Агов, по-трудна ли е формулата от тази, каквато си спомняте вие в различни моменти? Аз си спомням добра формула само в един момент, 97-ма година, когато беше ясен резултат от изборите, имаше ясно мнозинство и имаше ясни партии, които искаха да поемат отговорността за реформата. Аз участвах тогава в това. И наистина променихме България в 97-2001 година. Тогава България се отправи към Европейския съюз и към Североатлантическия алианс. Припомням всичко това, защото то е важно. Защото веднага след това започна тази незабелязана в началото агония на системата, която беше създадена с Конституцията от 90-91 година. Защото тя от тогава, от 2001 година, няма партия, която да е спечелила мнозинство ясно в парламента. Самостоятелно, абсолютно мнозинство. Второ, от 2009 година... При същата конституция спечелихте мнозинство. Моля? При същата конституция спечелихте мнозинство. Не, значи това е политически въпрос. Не, да не се прекъсваме, Янек, искаш ли? Мисълта ми е, от 2009 година, това са моите наблюдения и ще ги споделя тук с вас в това студио. От 2009 година започна тази агония, се превърна в една постъпателна политическа криза. Ето го човека, който трябваше да назначи две служебни правителства. Той е тук до нас на масата. Тази криза никога не успя да преодолее себе си и не бяха постигнати мнозинства. Днес, на 4 април, според мен, стигнахме до превала на тази криза, на тази агония. Аз съм съгласен с господин Плевнелиев, че от тук нататък трябва да се извърши много голяма промяна, за да може страната да просперира и да прогресира. Трябва да се модернизира страната. Владимир Дончев. Моите спомени са към 2001 година, когато правителството на Симеон Сакскобургготски дойде на власт след едни доста бурни избори и огромна избирателна активност. Само ще припомня, че загубилите тогава ОНС. Всъщност... това е съвсем различно. ОДС. Тогава получиха 51 мандата, 51 депутатски мандата, толкова колкото сега получава Слави Трифонов. И това беше нещо стабилно. Имаше дори възможност за съставяне на коалиция, имаше възможност и Симеон, естествено, да направи самостоятелен кабинет. Откраднаха му известни гласове, около 3-4% с двете партии и ментета. И заради това се стигна до коалиция. Моята голяма болка е, че тогава не можахме да направим коалиция с естествения партньор. Но тогава и отношенията бяха други, и ситуацията беше съвсем различна, и може би тогава и историята на страната, политическата, щеше да тръгне в друга посока. Имаше два важни приоритета, Европейския съюз и НАТО, и те трябваше да бъдат постигнати. Казвате, щеше ви се коалиция с естествения партньор. Тук естествения въпрос е, всички вие се е налагало да водите разговори с близки като виждания и програми политически сили, но и с категоричните ваши опоненти. Кой разговор се води по-трудно, господин президент? С тези, които са по-близко до вашите виждания, или с тези, които са категоричен опонент? С тези, които са по-близо до нас, винаги е много по-трудно. Аз установих нещо, и след това искам да чуя, което може би ще е интересно и на уважаемите зрители. Колкото повече минаваше времето и в моя мандат, толкова много консултации, кризи, нека само припомним, че очевидно поставих негативния рекорд в рамките на един мандат държавен глава да работи с 5 правителства. Това не се е случило на друг държавен глава до сега. Демократично избран, плюс 3 парламента, 3 извънредни кризи, които бяха политически, т.е. правителствата подадаха оставки 2013, 2014, 2016. Народното събрание не беше във възможност да произведе ново правителство, следователно преминахме към парламентарна криза, 3 на брой, 2013, 2014, 2016 и отидахме на извънредни избори през тези години. Това, което при хилядите консултации, които направих,
Искам също да добавя, че гледайки гражданите, защото най-трудно на мен ми беше, искам да споделя тази история, точно на 20 февруари 2013 година, когато предишната вечер бях говорил с министър-председателя Бойко Борисов, Лиляна Павлова трябваше да става вице-премьер и го попитах. Ние сме десни политици, а ние оставаме до края. Въпреки, че имаше протести, вестник Труд беше с някаква окървавена снимка на първа страница, футболни агитки и така нататък. И той каза, да, оставам. И на другия ден пред очите ми, абсолютно изненадан, неподготвен и незнаещ, аз бях шокиран да видя по телевизията оставката на правителството. В същата тази вечер говорих с господин Станишев, лидер на Българска социалистическа партия, и с господин Борисов. Моя разговор с тях беше следния. Господин Станишев ми каза, вижте, боксовете се изкупуват от магазините за оръжие, чакани кръвопролитие по улиците, затова са виновни ГЕРБ. Разговарям с министър-председателя Бойко Борисов, му казвам, вижте, аз искам да има стабилност, баланс. Дайте да направим едно правителство, в което и БСП, и ДПС, и ГЕРБ да са представени, да бъдете спокойни, защото задачата на президента не е да управлява държавата, а в труден момент той трябва да прекара по един конституционно урегулиран начин процедурата така, че да отидем към ново ниво на стабилност, легитимни избори. И аз всички отказаха, останах сам, никой не искаше да се ангажира. С какви ли не консултации съм правил? Повиках протестиращите. По това време България беше залята. Спомните си във всички окръжни градове, стотици хиляди антимонополни протести. Това, което установих, поканих всички на масата, заедно да търсим решение. Една голяма част от хората, включително и политиците, но включително и така наречените лидери на протест, те не говореха на мен, те говореха на собствените си камери. Те идваха в президентската институция със собствения си сценарий, но не бяха готови да взимат отговорните решения за това как България да стане по-добре. Затова считам, че ако днес политиците се простят, оставят на заден план собствените сценарии, кой кого ще победи, защото битката е за държавата, а не за победата на един или друг индивид. Да чуем. Трябва да намерят пресечна точка. И останалите участници. Отучиха ли се българските политици да търсят компромис и защо става толкова трудно да отличиш думата компромис от безпринципност? Но вижте, по мое настояване, 2014-15 година БСП определи червени лилии, от които тя няма да отстъпи. Компромиси са възможни. В много случаи са необходими. Но ако ти загубиш лице и не се знае докъде ще стигнеш, тя политиката губи смисъл, защото защо се делят тези партии, защо се обръщат към различни групи в обществото. Сега забелязваме като че ли една безкритичност. Не партиите, както заявяваха преди изборите, ще седнем и ще видим с кого имаме допирни точки, за да управляваме или пък да бъдем в опозиция. Дори има някъде странни съвпадения или пък странни различия. Например, между ГЕРБ и дясната коалиция са записани някъде едни и същи неща в програмата, което показва, че едни и същи центрове са работили върху тези програми. Например, че ще се приеме нов кодекс на труда. Какъв ще е този кодекс? В ущърб на наемния труд, нали? Защото нищо друго в момента не налага такава генерална промяна. От друга страна, в момента се казва за втората партия, ако съставя мандат, има много желаещи да я подкрепят. Добре, но първо ние трябва да знаем дали те искат да управляват и второ е да се поставят условия. Според мен, на първо място, овладяване на здравната криза и нейните икономически и социални последици, обективна и задълбочена ревизия на управлението, евентуално приемане на един перспективен план за възстановяване и стабилност национален въз основа на европейски и възстановяване на парламентаризма. Тоест, конкретни задачи с кратък срок на изпълнение. Такъв, според мен, трябва да бъде разговора и тогава всеки да се ситуира в него. Иначе, нали, може да се окажат някакви странни трансфери. Аз виждам ситуация, че политици, които някак са подпомагали ГЕРБ, или ГЕРБ им е помагал в момента от някакъв комплекс, който е създаден, те казват, не, ние сме най-отявлените противници, но какви ще бъдат, ние не знаем. Виждаме хора, които са изградили икономическа и административна кариера при ГЕРБ, трансферирани по някои от новите партии. Има, господин Агов, една
особеност на ситуацията в момента, но не мога да бъда сигурна дали това е прави съвсем различно от предишни ситуации. Ние още не сме видели какви са вариантите за ново правителство, но до сега сме чули две неща. Едното е, че ГЕРБ ще предложат правителство, в което като състав ние не знаем, но всички казват, че ще отхвърлят. И другото е, че има такъв народ се очаква да предложат правителство, чието имена ние също не знаем, но по-скоро всички казват, че са готови да го подкрепят. Как ви звучи това? Толкова странно, колкото всички останали неща в днешния ден. Първо, тази енигматичност на партията на Слави Трифонов ми се струва, че вече преминава границата. Надявам се много, когато в други ден се конституира парламента, най-накрая да излезат наяве тия хора и да започнат да говорят, да ни стане ясно за какво става дума. Не оспорвам избора им. Безспорно резултатът им е много добър. Но трябва да видим какво ще се обединят. Дали ще се обединят? Естествено, че пандемията е основна задача, затова дума да няма. Но в същото време аз не чувам никой да предложи как точно ще се направят онези промени, които ще подобрят състоянието на хората в условията на пандемията. Как ще преодолеят кризата с пандемията. Второто нещо, което е, не чувам никой да каже, че трябва да се усъвършенства избирателната система. Например, дистанционното или пък по почтата, както е по-правилно да се каже, по почтата гласуването би трябвало да се възприеме. В всички развити страни има гласуване по почтата, то е сигурно и няма никакъв проблем. И най-накрая ще кажа, кое е странното. Странното е не това, че се кълнят едни други, че няма да се подкрепят или ще се подкрепят всички, ще подкрепят. Даже Курумбашев онзи ден се пошегува, че заприличвало на комунистически парламент 240 депутати ще подкрепят едно правителство на Слави Трифонов. Но оставете шегата на страна. Аз съм убеден, че няма нищо болезнено в това, ако не се стигне до съгласие по приоритетите да се отиде на нови избори, като се поставят тези приоритети на масата. И онези партии, които искат да изпълнят тези приоритети, да кажат, искаме да управляваме върху тези приоритети и да облегчим вашия живот. Господин Дончев, няма страшно, че основни политически сили сега заели своето място в парламента мълчат. Те мълчаха по време на предизборната кампания, но сега вече просто няма начин да мълчат, защото политиката в демократичните страни се прави в парламента. Така или иначе, дали Бойко Борисов ще влезе в парламента или не, ГЕРБ ще прави политика в този парламент. Същото ще прави и Слави Трифонов, както и останалите партии на протеста. Те са принудени да го правят. Едно време компромисите бяха на идеологическа основа. Нали, там имаше червени линии. Сега прагматиката ги измести във връзка с кризите, защото ние имаме и икономически, имаме и здравна криза, ги измести тези компромиси на една по-прагматична основа. Надявам се, че когато се конструира новия парламент, а това ще стане в четвъртък, политическите сили вече щът-нещът и тяхните лидери ще бъдат принудени да влезнат в тези разговори, да разговарят откровено, защото времето е толкова малко, че всяка политическа сила в този парламент почва да губи от своята харизма. Лидера също. Сега ще видим едно допитване, което тества точно това, за което говорите вие. Кои са основните теми, с които според хората участвали в това допитване на Alpha Research, приоритетно трябва да се заеме новото народно събрание. Те са давали до три отговора и ще ги видим в две части на графиката. На първо място, бих казала безапелационно с 68%, стои здравната криза, следвана от съдебната реформа. Над половината, 54%, я посочват като основен приоритет, с който трябва да се вземе новия парламент. След това икономическата криза, ревизия на досегашното управление, да видим следващата част на графиката. Намаляване на субсидията за партиите, промени в изборното законодателство, разглеждане на предложения за нова конституция. Смятате ли, че при имената на депутатите, които ще съставляват новия парламент, господин Агов, може да се създаде някакво лекарско лоби или лекарско съсловие около имената, които дойдоха от
медицинските среди в парламента, така че здравната криза да стане темата, около която да започне разговора в това народно вижте, събрание. Според мен здравната криза е в устата на всички, не само на лекарите. Лекарите обаче са на фронтовата линия. И тук ще отворя една скоба и ще кажа, че за мен е учудващо, че в последните дни на управлението си ГЕРБ посяга точно най-активните болници в лечението на хората и сменя техните управителни съвети. Сменя директорите на болниците и вместо лекари поставя икономисти, което е необяснимо за мене. Ако искаме наистина да се справим с здравната криза, трябва да се доверим на лекарите. Дали ще са в парламента или ще бъдат на работните си места, където би трябвало да бъдат повечето лекари, няма никакво значение. Но затварям тая скоба, защото това е важно. Не се пипа там, където нещо работи, както каза преди малко господин Плевнелиев. Значи, това е много важно. Второто нещо. Не очаквайте Отечествен фронт за борба с пандемията. Всеки ще иска да бъде водач в тая борба с пандемията. Дали ще бъдат способни да се справят с нея? Аз не съм чул до сега алтернатива на това, което се прави до момента и което в никакъв случай не може да се нарече достатъчно. Аз може би за това, господин Плевнелиев, започвам с тази тема, защото тук, например, между представителите на ГЕРБ, на Демократична България, няма, например, по тази тема, няма толкова силна разделителна линия, говоря като на чисто лекарско ниво, че трябва да се търси един консенсус за това как да се подредят стъпките, за да се справяме с ситуацията. Смятате ли, че това е темата на темите? Да, приемам, че това е така. Десетки хиляди българи загубиха живота си и ние не можем с лека ръка да подминаваме тази трагедия. И нека да погледнем фактите. Да, вярно е, че ГЕРБ носи своята отговорност. Те управляваха в този труден период. Първа, втора, трета вълна на вируса. Но кой беше голям и отсъстващ? Кой беше този, който от година и половина мълчи и не е дал една изречение, една дума, едно решение, когато десет хиляди българи загубиха живота си? Това не е ГЕРБ, това е президента. Ако влезете на сайта на президентската институция, вие ще видите, че последния път, когато е събиран Консултативният съвет по национална сигурност, е януари миналата година. От година и нещо държавния глава нарушава закона за Консултативният съвет по национална сигурност и не го свиква. Дори тогава, когато имаме тежка криза. Само това е една скоба, да, че горе-долу за същото време премиера не е посещавал парламента. Приемам вашата теза, защото това е факт. Но забележете, тук може да извадим и по-голям извод. Тоест, когато е трудно и тежко и сме в средата на една пандемия, най-висшият орган, Консултативният съвет по национална сигурност, абсолютно не работи по вина на президента, който не иска да търси консенсус. Междувременно в Народното събрание, където също трябва да търсим консенсус и разбирателство за тези политики, откровено си играем на опозиция управляващи, дори и когато става въпрос за здравето на хората. Моят апел към политиците, и съм съгласен с господин Агов, че ние днес не знаем другите какви идеи имат, как те искат да подобрят системата, ако щете с болниците, с доставката на лекарства, ако щете в икономиката, не съм съгласен, още едно изречение, че Кодекса по труда няма нужда от сериозен ремонт. Има, например, софтуерните компании, които изнесаха 150 хиляди нови работни места, добре платени за млади българи, за да останат в България. Имат огромен проблем с този Кодекс по труда. Янаки Стоилов. Вие попитахте, ще се образува ли някакво лоби от хора, които работят в парламента, за да решат здравната криза. Аз се опасявам, че имаме много здравно лоби на хора, които черпят големи интереси от сегашния начин, по който строя на здравната система. Така че ние, напротив, имаме нужда от един голям обществен натиск и висок професионален капацитет, за да променим тази система. Аз обаче се опасявам... Да, го казах в контекста на корона кризата. Не, в добрия смисъл. Аз го казвам, че имаме обратния проблем. Че ние нямаме проблем да се разберат хората, които черпят големи ресурси финансови от тази система, без тя да произвежда резултат. И тази система ще се задълбочават още повече проблемите. Сега да не влизаме в детайли, тъй като темата на разговора е друга. Но тук е именно големия проблем, че ние отиваме към една все по-голяма депрофесионализация и примера, става дума за закона за публичните предприятия, наглед с благовидния повод да има конкурси за ръководители,
Всъщност, вместо хора, които професионално са доказали качества да управляват лечебни заведения, други държавни структури, се вкарват хора, може би за да се укрепи сегашното положение, и то не по силата на назначение, една процедура, която много по-трудно може да бъде ревизирана. Ето ги тези, как да кажа, подводни камъни, и мисля, че те не трябва да бъдат подценявани. Въобще, големия проблем за мен е, че на тези избори никоя партия не постави въпроса, че ние трябва да започнем един нов преход. Защото докато се движим в тресавището, оставено от тези 30 години, без да подценявам постигнатото, няма как да излезем. Да, правилно казваме, сегашния модел трябва да бъде примахнат, в който има голяма корупция, ниска компетентност и непоследователност. Но ако ние, коя олигархичната система ще роди демокрация и социална справедливост, че въпросът не се свежда само до това да се смени партията, да се промени България, за да излезе от последната позиция, да даде перспектива. Към вас и с няколко мнения на зрители, които ни гледат в момента. Един от тях казва, избирателите казаха какво мислят, политиците са длъжни да се съобразят, да се коалират както искат. Защо вече няма доверие в Народното събрание? И още едно мнение, много избиратели гласуват за промяна на системата. Част от тези, които не гласуват, всъщност искат същото. Така е, действително. Промяната на системата обаче изисква един стабилитет на Народното събрание и в крайна сметка едно общо виждане. Да, ние трябва да разберем какво разбираме под система. Да, ние сега сме точно на този ръб, където развитието е изчерпано. ГЕРБ даде своето. Сега действително трябва да направим нова крачка. И може би кризата, и здравната криза, и икономическата криза са една възможност. Ние не можем да си позволим да влезем и в политическа криза. Заради това, действително, моето лично мнение, че на всяка цена трябва да се търси да се състави правителство. Да не, се не на всяка цена. Трябва да се търси. Е, това е мнението на господин Дончев. Кога казвам, на вас, господин Дончев, в такива разговори... То може да не работи 4 години, но трябва да работи поне няколко месеца. Кога в такъв тип разговори и преговори, в които сте участвали, е било най-трудно и кой компромис най-тежко сте приемали? Аз отговорих още в началото на този въпрос. Това беше в самото начало, когато се конструяше коалицията. Тогава, когато имате 120 мандата, когато имаш 120 но въпреки мандата, това те не достигат. Един. Естествено, не ти идва на ума, че можеш да купуваш, да търгуваш и така нататък. Тази практика по-късно се разви. Тогава трябваше да се влезе в една нормална, класическа коалиция. Търсихме такава коалиция с естествения партньор. Знаете ли нещо интересно? И от кухнята да кажа, кажете, че партньора, който избрахме тогава, получи много по-малка оферта, отколкото желание от нас партньор. Като министерства, като тежест и така нататък. Много по-малко. Нещо искате да добавите след това, че по парадоксален начин след 30 години куко от забавно предаване се превърна в символ на българския политически живот. Това е красноречиво, за да разберем какво е станало за това време. Ако трябва, господин Агов, да говорим за технологията на водене на политически преговори и търсене на подкрепа, възможно ли е партия да даде подкрепа, без да получи абсолютно нищо в замяна? Имало ли е такива случаи? Това се е случвало, разбира се. Такъв беше случай с правителството на СДС, водено от Филип Димитров, когато ДПС ги подкрепи без да получи нищо. Сега има, твърди се, чета, че има скрита подкрепа на ДПС за правителството на мълцинството, последното правителство на ГЕРБ, че нещата се договарят предварително с Движението за права и свободи, но това са неща, които чета, не съм ги проверил сам. Знам само, че когато сме водили преговори, например, когато трябваше Синята коалиция след изборите 2009 година да преговаря за коалиция с ГЕРБ, ние останахме много, даже бехме се събрали ръководството на Демократи за силна България и на СДС тогава, за да определим исканията си. Ние нямахме никакви искания за министерски постове. Просто бехме поискали да имаме по едно заместник министерско място в всяко министерство. Това беше нашата оферта. Изненадаха ни много, защото преди това бяха дали заявка, специално Бойко Борисов беше дал заявка, че ще направи, че с Костов са се разбрали, цитирам го дословно, каза го в Чикаго. И изведнъж, на другия ден, след като това беше вторник, къде беше нашето заседание, в сряда научихме, че ще прави правителство на мълцинството.
без да ни предупредят, без нищо. Казвам всичко това заради некоректността в много случаи, когато уж се водят преговори, а всъщност се водят заговори зад гърба на преговарящите. Това е нещо, което трябва да се знае. Ако не постъпваш честно и не отговаряш пред избирателите си за това, което си обещал, и компромисите, които правиш, за да се създаде правителство, тогава всички ще те подозират, че заговаряш, заговорничиш зад гърба на хората. Да, просто искам да развия тезата на господин Агов. От една страна, аз не считам, че има доказателства и факти, които сочат, че правителството на ГЕРБ системно, постоянно е било подкрепено от ДПС във всяко тяхно действие. Коалициите винаги са били между ДПС и БСП. Но когато ДПС подкрепят решение на парламента да купи F-16, или да направим енергийна и газова либерализация на България и да освободим цените, така че обикновеният гражданин да може да избере от кого си купи тока. Да, това е страхотна подкрепа и ние трябва да сме благодарни за това. Но искам да кажа, че 2014 година беше по-трудно и по-тежко. Всъщност тогава 8 партии влязаха в Народното събрание. Нещо повече, ние бяхме свидетели на Костинбродската афера и какво ли още не се случи тогава през тези години. Какво се случи? Бе създадена коалиция пред очите на гражданите. Искам да предупредя, ако трябва да споделя опита си, че не е добре в президентската институция да се правят каквито и да било коалиции. Но президентската институция трябва да се отвори за мненията и позициите, за програмите, за приоритетите на всички партии и трябва да търси допирните точки. Президентът е честен брокер, но той не е. Трудно беше. И нека да си спомним, че тогава беше направена четворна коалиция. И спомнете си, тя беше много сложна, до някъде неустойчива. Имаше 4 партии, включително АБВ подкрепиха, ако си спомните тогава, правителството с някаква креативна декларация от 3 изречения. И те не поискаха нищо, но подкрепиха. И аз считам, че това беше отговорно отношение на хора, които не тласнаха държавата в труден момент след рекордните протести срещу правителството на Орешарски. Имаха участие в правителството. Но виждате, че в крайна сметка тази коалиция беше сглобена с документи, с ясна програма, това, което мен ме впечатли пред очите на народа в Народното събрание, а не в някакви сараи или в някакви тайни. Така че моят съвет е, да, трудно е, тежко е. Искам да кажа още едно изречение, защо е трудно и тежко днес. Може би като част от дебата. Считам, че проблемът днес по-скоро се състои в това, че когато е трудно и тежко, президентската институция е изключително важна. Тя трябва да гарантира този баланс. Но днес президентът е централен нападател в отбора на опозицията. Конституционният съвет по национална сигурност е лишен от всякакво съдържание. Но по отношение... Той не се събира. И от тази гледна точка, ние като че ли нямаме никакво доверие, че някой може да постигне този баланс. И когато няма баланс, имаме сблъсък. По отношение на тази процедура, все пак ние сме в очакване на това да видим какви ще бъдат стъпките. Господин Дончев. Аз само искам да припомня на президент Плевнелиев, че когато той беше министър в първото правителство, тогава вие бяхте покрепени, нямахте мнозинство. Вие бяхте част от това правителство, така казвам. Вие тогава бяхте в качеството на министър и вие бяхте подкрепени с гласовете на Атака. Дори не с коалиционно споразумение, с един меморандум. Тогава подписахте един меморандум до 4 точки. Волен Сидеров не кара нито един министър, но това гарантира нестабилността на този кабинет. Ние знаем. Тоест, какъв урок да вземем от това? Ами, че когато не се направи... Че трябва с по-солиден документ да бъде скрепено. Публично, обществено прието коалиционно споразумение, което в крайна сметка да има съответното обществено доверие, тогава бъдещето на тази коалиция е твърде неясно. Ние обаче сме жива. Моя опит сочи, че до сега почти винаги в трудни моменти политиците са се споразумявали помежду си. Като в редица случаи мотива е бил, че те искат да консумират властта. Това не трябва да го крием. Винаги, нали, зад наистина реални проблеми, необходимостта да се преодолее някаква криза. Така че сега остава да видим дали пак ще се намерят достатъчно поводи за консумиране на властта или наистина ще се направи отговорен избор за ограничен брой задачи, ясно измерими ангажименти и срок на тяхното постигане. Това е дилемата, пред която сме поставили. Това е, за което говорим. Да се върна към проучването на Alpha Research. Хората искат промяна. И най-интересното, че
на тази маса седат четирима души, които всички казват, че е необходима промяна. Нали така, съгласни сме за това. И че страната трябва да върви нагоре и да се модернизира. След като сме съгласни, и Янак е каза, че трябва да направим нов преход, няма да направим нов преход. Просто трябва да надградим това, което сме постигнали. И то да го надградим в полза на хората. Второто нещо, което искам да отбележа е, че според мен отдавна се заличи лявото и дясното като разграничителна линия. Според мен в България има две политически течения, независимо как се казват партиите. Едното е консервативно, което консервира в буркани статуквото и ги слага в мазето за собствена употреба, а други са реформаторите. Това е другото течение. Това са двете партии в България. Истинските партии. Обществото в момента гласува сега за реформа. Сега от кое има повече в бъдещия парламент? Ако съдя по това нещо, ако съдя по проучването на хората, хората очакват това. Реформаторите да си свършат работата. Независимо как се казват. Така го виждам аз. Очакват така реформи и реформаторска политика. Аз мисля, че е по-проста нагласата на гласуващите. Ако но не, две... понеже не съм завършил. Защото това е важно да разберем. Но е важно, ето вижте, хората го казват много ясно. Да, така че искането за промяна трябва да бъде удовлетворено. Как ще бъде формулирано, как ще бъде представено на обществото, надявам се убедително, но то да бъде наистина път напред. Ама хората ясно си казват, ето вижте го в изследването, слагат почти на едно и също място съдебната реформа и икономическата криза. Те върват ръка за ръка. Решаването на кризата върви заедно с съдебната реформа. И слагат доста по-назад изборното законодателство. Да, например, пък партиите през цялото време по време на кампанията говорят за изборно законодателство. Разглеждат изборното законодателство като нещо, от което имат интерес предимно политиците, а не те самите. И това не е толкова изненадващо. Да, и то разбира. Но вижте, според мен има голяма разлика от времето преди 20-ти на години. Когато се завърна Симеон от странство, много хора гласуваха за него с очакването, че той ще ги оправи. Докато сега, според мен, голяма част от хората гласуваха протестно. Те дори не очакват особено да ги оправят, а казват, дайте да променим това, което е досега, последните години. Той явно не ни харесва, не работи достатъчно, но идеята с какво да бъде заменена като че ли е доста по-неясна. Въпросът ми е към всички вас. Ще ви помоля за кратък коментар. Има ясен рецептива. Когато се появи напред в резултата, неочаквано за повечето от нас една нова формация, по-скоро следва предоверяване или по-скоро веднага започват подозрения. О, сега те дали са проект на този, какви мисли стоят за всичко това. Това не се случва за първи път в политическата ни история тук в последните 30 години. Нали така, господин Плевнев? Разбира се. Вижте, президента Желев ни учеше, че демокрацията се лекува само с повече демокрация. Демокрацията означава институции, правила и баланс между различните стейкхолдери, така че държавата да се модернизира и не върви напред. И за мен това е голямото разделение днес. Практически аз не деля днес, да, две групи, но да ги деля на реформатори и статукво, а ги деля на демократи и популисти. Демократите са тези, които вярват в правила, институции. Те може да са леви, може да са десни, но те са демократи. Те няма да нарушат върховенството на закона. Втората група са популисти. Слави Трифонов и неговата партия стартираха референдум, който имаше откровенно противоконституционни въпроси. И това не е демократично. Президента на България днес не спазва конституцията. Това вие казвате е популисти. Нека да довършим мисълта си. Популисти по целия свят, колкото искате. Мога да ви дам примери във всяка една от държавите. Популистите знаят как да се заиграят със страховете и надежда на хората. Но в нито една държава не са решили устойчиво проблема, на която била нация. Слави Трифонов много ми прилича на Бепе Грило. Но Бепе Грило в Италия не направи нито една реформа. Младите хора в България днес гласуваха, например, има такъв народ. Но младите хора искат да останат в България с високоплатени работни места. Но като че ли не са разбрали, че всъщност високоплатените работни места идват от стратегически инвеститори, които пък не се доверяват на популисти. Един защото наш зрител... популистите не разбират икономика. И тук свършвам с Мак Вебер, един велик философ, който казва, обществата не се учат от историята. И да, ние не се учим от историята и вероятно тя ще се повтори. Само ми подсказахте да я поставим под въпрос. Според вашето деление, аз мисля, че ние по-скоро в България имаме партии демократи-популисти или по-скоро
претендиращи за демократичен популизъм и просто популисти. Просто едните спазват върховенството на закона, а другите не. Защото други, не може да има полудемократични популисти. Не може да има полувърховенство на закона. Или го спазваш, или не го спазваш. Вижте кой спазва и кой не спазва. Понеже явно се разприказахме тук около масата, но ще кажа само, че върховенството на закона в България е под сериозен въпрос. Под сериозен въпрос. Защото ето хората казват, реформа, искаме реформа на съдебната система. Каква да бъде тази реформа? Очевидно е, че прокуратурата е създадена по някогашния съветски принцип. И тя е заложена в Конституцията и оттам страдаме всички така от това нещо. Тоест, когато казваме върховенството на закона, едни ползват закона за себе си, пак от това статукво. Взимат го и го слагат в бурканите. От тази гледна точка аз смятам, че неизбежно трябва да се извърши, да се отдели прокуратурата и тези от мен платени, от вас платени, от всички платени с данъците ни, народни адвокати, каквито са прокурорите, да защитават правата на хората. Владимир Дончев. Аз ще хвана мисълта на Асен отзад напред за популисти, ставаше дума. Опасно е, когато имаме лидери популисти, близката ни история и съвсем настояща ни сервира много подобни случаи на такова поведение и на такова заиграване с масти, но още по-опасно е, когато един главен прокурор е популист. И това е нещо, за което хората точно в това проучване ни напомнят. И посочват след здравната криза, виждате хората, 54% съдебната реформа. Защото иска справедливост. Хората, знаете ли, тук, понеже хората са... Популизма е един естествен и до някъде оправдан ход на гражданите, за да изразят своето неодобрение. И ние няма защо да се сърдим на тези тенденции, защото те по-скоро са критика към партиите, които са имали и не са решили съществените проблеми. Така че да не засягаме хората, които дават това свое доверие. И това е сигнал, че трябва да се отиде много по-дълбоко в промяната, тъй като забележете, че на изборите хората не могат да решават най-важните въпроси. Могат ли хората да променят съществено икономическите отношения? Не могат. Дори идеята за правата в някаква степен е един ограничител за една рамка, в която те могат да се движат. Тоест хората гласуват на избори, но те главно могат да сменят управляващите. Да превърнат демокрацията... Или да гласуват доверие на този, който им се струва, че усеща какво искате. Да, но те се повече идентифицират избора си с някакви хора, които приемат или не приемат. Те не могат да повлияят значително на политиката и това е един голям световен проблем. Защо се ражда популизма и защо той преминава, което е по-лошо в демагогия, ако мога да ги различа. Защото популиста може да не постигне решение, но искрен в желанията. Демагозите, каквито са повечето от появяващите се фигури, не винаги искат да постигнат това, да го оползотворят в собствен интерес. Все пак това си национал популист и тарикат популист. Трябва да направим разграничение между кампания идване на власт с популистски лозунги и популистка тактика и управление популистско. Затова в рамките на това, което каза и президент Плевнелиев, имаме една скрита картинка действително за една политическа сила, но тя те първа трябва да се разкрива пред нас. И ние трябва да й дадем, може би, някакъв кредит на доверие, какъвто и са дали избирателите. Важи ли за нашата предизборна кампания тази мъдрост, голям камък хвърли, голяма дума не казва. И казвам го в контекста на формулата и уравнението, което се получи. Ако нищо не казваш, още по-добре. Това е само до момента, до който трябва да почнеш да управляваш. И допълвам мисълта на господин Силов, че освен, че мълчиш и нищо не казваш, ще печелиш, но и ако хвърляш камъни в блатото, още по-добре, защото създаваш вълна. Вижте, това не е изненада за нас. Тези, които са виждали историята на политическото развитие на България, ми същи тия 500 000 гласа можем да ги видим и 2014 година. То не беше Бареков, то не беше Волен Сидоров и така нататък. Жорж Ганчев и всички останали герои, Яне Янев, на които се нагледахме. Популисти имало и ще има. Големият въпрос е, че популистите, да, нека да вземат властта, заповядайте. Абсолютно съм съгласен с тезите за неотложността на системата в системата на правораздаване реформи, система на здравопазване реформи. Какви точни идеи извадиха тези хора? Как точно те ще надградят системата така, че да работи по-добре, защото аз не вярвам в революции? Ще сменят системата с каква?
Да, ние сме демокрация, не сме перфектна. Институциите могат да работят по-ефективно и по-добре, но какво означава смяна на системата? Понеже говорите за популизъм, един наш зрител, понеже говорите за популизъм, само ако обичате, много кратък въпрос, ще ви помоля, господин Плевнелиев, за много кратък отговор. Наш зрител, който следи вашите тези интервюта в последните дни, казва, че вие говорите много за популизма в бъдещия парламент и попита, можете ли да кажете кои са популистите в този парламент предишния? Кои бяха популистите в 44-тия парламент? Аз мога много ясно да посоча. Първо направих дефиниция. Кои са популисти и кои са демократи? Демократите градят и модернизират правила, институции, закони и вярват в институциите. Ще кажа много ясно. Единственият начин гражданите да реализират идеите си е през институциите, а не през личността на Слави или на Бойко. Това е големият проблем, че в една демократична държава на преден план са институциите и тези, които ги градят, и тези, които ги разрешават. И този дебат с голяма сила предстои да видим не в миналото, а в новото народно събрание. Аз искам един пример да ви дам от днешния ден, нали, по темата. Стана ясно, че откриването на 45-то народно събрание ще бъде в старата сграда на Народното събрание. Мисля, че това е един много добър, символичен политически ход. Той може да е и популистски, но е добър. Както Великото народно събрание започна своята работа в сградата на Учредителното събрание в Търново и после продължи своята дейност. Само че след първия ден тези народни представители трябва да се заемат с решаване на реалните проблеми, а не с спора на кое място да заседават. В края на краищата те трябва да работят там, където ще свършат най-много работа. Защото около няколко седмици ще се спори дали багажа да се мести от едната в другата сграда, и тогава, ако не им харесва тази сграда, защото е построена през 50-те години, нека да ни я дадат на БСП, защото частично, освен с държавни пари, тя е градена с доброволни вноски на хората. Хайде, и ние едно... Хайде, бе, да, аз знам хора, които са... Моля ти се. Да. Така че да не се слагаме до неопределени сгради от немски военнопленници, изпратени от Съветския съюз. Ето ви още един въпрос, който със сигурност бихте поспорили. Не мястото на работа, бихте ли попитали гостите, пита наш зрител, не смятате ли, че тази конституция е нелегитимна, след като не е приета с референдум? Бързи коментари. Може би във вашия референдум трябва да гласуваме за нея. Не, шегувам се, разбира се. Вижте, има няколко три основни форми на учредителната власт. Тук няма да изнасяме лекции. Една от тях е референдума, другата е специално събрание, каквото ние имаме, а понякога дори обикновените парламенти при квалифицирани условия приемат законите. Така че това не е проблема. Великото народно събрание е създадено, за да могат хората да гласуват. Какво искат да направят тези, които изпращат, за да подготвят този закон? Конституционен механизъм въобще не подлежи въобще на обсъждане този въпрос. Великото народно събрание си свършило работа в рамките на Конституцията. Разбира се, избора на членовете на Великото народно събрание, понеже тогава нашите репортери в посвета и у нас снимаха пред Централната избирателна комисия чувалите с разпилени бюлетини през нощта, е съмнителен избора на всички тези хора. Разликата беше толкова голяма, че се едно не, да кажем, че... Тя беше голяма в устата на телевизионното предаване Екзит Пола, платен от Андрей Луканов за 200 000 долара. Както и да е. Но мисълта ми е, това е истината. Защото те минаха през телевизията тия пари, пък аз тогава бягах в телевизията. Не, да не опростяваме обществените процеси. Така, но мисълта ми е, че Великото народно събрание е абсолютно отживелица. Ако има следващо Велико народно събрание, то просто трябва да се събере и да отмени Великото народно събрание. Но ако трябва да се взимат... И ако трябва да се направи референдум, отговарям на вашия зрител, тогава ще го реши парламента. Дали да се направи референдум, да се приеме новата конституция, в която трябва да залегне задължително второто ниво на самоуправление, за да се възстановят балансите в пирамидалната държава. Време ли е за повече референдуми, господин президент, господин Дончев, искам да чуя всички ви с кратки коментари. И мислите ли, че сега в този парламент има, може би ще има повече енергия за това да се инициират референдуми по важни, разбира се, допустими според нашите закони, но важни въпроси. Да, да, разбира се, аз се гордея и ще си позволя с известна доза скромност да припомня факта, че съм първият държавен глава, в рамките на чийто мандат се проведе първия референдум в България и същевременно първият държавен глава, който се е ползвал от конституционното си право да инициира референдум. Общо в моя мандат имаше три референдума, така че това е добре за българската демокрация. Но, както всички знаем, референдума е едно
както наричаме ядреното оръжие на демокрация, трябва да се пипа внимателно и в никакъв случай за популистски цели. Относно Конституцията, не съм юрист, но мога да кажа от опита си на държавен глава, че когато беше трудно и когато беше тежко, Конституцията ни помогна да минем по един легитимен и демократичен начин и да надградим нашата демокрация. Има най-различни идеи. Аз също бих казал, че спокойно може да няма служебно правителство. Бих отишъл и по-надалеч в някои свои тези относно вице-президент и така нататък. Съгласен съм с тезата, че не бива да има Велико народно събрание, както и няма вице-президент в нито една друга демократична държава, членка на Европейския съюз. Но въпросът е, че тези неща трябва да се родят в режим на широк обществен дебат, поне година-две, всички обществени фактори да кажат какво точно искат да подобрят и как да го подобрят, за да може по един легитимен начин. Гледах масово хора, които не познаваха Конституцията и искаха да я променят. Някои я гориха пред президентството, но не я познаваха. Референдума носи голям популистски потенциал. Това е действително така. Но тогава, когато във въпросите, както така, беше при референдума на Слави, се подписи, хората отиват на референдум и после нищо не се променя. Включи въпросът, например, за електронното гласуване. Спомняте си. Тогава действително обществото може да извлече огромна полза от един референдум. Въпросът е, че той действително трябва да стане в един по-спокоен период. Изисква доста повече време и обсъждане, за да може да бъде подготвено обществото коректно за въпросите, които да бъдат зададени и отговорите, които само да бъдат изучени. Да, тук за референдум аз искам да обърна внимание. С референдуми само не може да се управлява, но те са необходими за вземане на важни решения. И тук искам да припомня, даже приветствам, че вие използвате наименованието референдум за вашето предаване, тъй като 2009 година по наше настояване, и това беше една от моите най-големи амбиции, съм удовлетворен, че макар и в края на парламента, макар и в един полусъкатен вид, за първи път в историята на България се прие закон за прякото участие на гражданите в управление, когато определен брой от тях могат да накарат институциите, национални и местни, да направят референдум. И господин Дончев беше от тези, които подкрепиха. И само това да ви кажа. Според мен, ние трябва да направим следващия референдум, един от следващите референдуми по темата, без да предопределям позицията, трябва ли България да се присъедини към еврозоната. Момента, в който се направят всички анализи, когато дойде актуалната ситуация, тъй като ние не решихме нито един голям външно-политически въпрос с участието на гражданите. Ще имаме ли право, тук, понеже за сега финансова имаме тема, не знам право. Моля ли ми да изрази реплики, че имаме резултати? Аз съм категорично против, защото това обслужва руските имперски интереси в България от всякъде. Аз съм на мнение, че влизането в България в еврозоната е договорено, трябва да се случи, колкото по-скоро толкова по-добре. Пак без гражданите. Това е нещо, което ще използва гражданската енергия по един фалшив начин. Всички хора ще бъдат финансово засегнати. Било добре или зле. Ето, намерихме нова тема, по която можем да направим един телевизионен референдум. Малко шеговито за референдумите. Аз имам следното наблюдение по референдумите. Референдумите обикновено се организират от нерешителни политици. Изключвам вашия референдум за електронното гласуване, защото той беше решителен референдум. Но по принцип нерешителни политици хвърлят топката в двора на народа да решават техните проблеми. Вашето място, уважаеми политици, е в парламента и вие трябва да решавате, защото сте делегатите на хората в този, за да решавате техните проблеми. Ако ти отново се връщаш към хората и им казваш, ние не можем да решим проблема, примерно им трябва ли да има атомна централа, още една съветска атомна централа в България, тогава кой отговаря? Кой разбира от ядрени централи в България? Обаче ти не можеш да го решиш, затова казваш, айде да го дадем на народа да го решава и народа естествено не може да го реши. Така че трябва да бъдем наистина изключително внимателни, когато спекулираме с темата референдум. Инак референдума е отлично средство за решаване на въпросите в Швейцария. Прекъсвам ви тук, за да видим финални резултати на основния ни въпрос, да видим дали има някаква промяна в нагласата на отговорилите преди да чуят дискусията и след нейния край. Според вас, какво е по-добре за страната? Съставяне на правителство или нови избори? 57,5% от участвалите в това допитване смятат, че трябва да има съставяне на правителство. 30,4% смятат, че трябва да се отиде на нови избори. По нашия опит от предаването, 12% е сериозен процент на хората, които казват, че
се колебаят и трудно могат да преценят, може би защото изчакват да видят все пак какви ще бъдат първите политически заявки, които всички ние очакваме да чуем, още надяваме се в четвъртък. Сега е време за последни думи в това предаване. Господин Плевнелиев. Глас народен, глас Божий. Аз съм абсолютно съгласен с тази теза. България няма нужда от извънредна стабилност, която е инжектирана и създадена изкуствено заради амбициите на един или друг политик. България има нужда от работещи институции, правителство, парламент, независимо леви, десни, популисти, демократи. Носете си кръста, вземете властта, подобрете, надграждайте, модернизирайте. Благодаря ви много, господин Стоилов. България трябва да излезе от сегашния модел на управление, но тя трябва да се постави по-амбициозната задача да започне промени в обществено-икономическата и политическата система. Този парламент обаче няма такъв потенциал, така че той може да реши ограничен кръг задачи, ако успее да намери този модус, който да представи на гражданите. В противен случай отново те ще трябва да се произнесат. Зайнагов. Ще се върна там, откъдето започнах. Сега е точката на предчупване, да използвам терминологията на океанолозите. Вълната губи енергията си и се разплисква върху брега. И измивам мръсотията, когато се прибира обратно в морето. Доволен съм от гласът на гражданите от този резултат. Над 53-4% настояват да има правителство. Очакват в състояние на криза да бъдат взети бързи решения. Дори една масова вакцинация по селата, дори една създаване на една сериозна организация, дори един сериозен дебат и работа върху плана за възстановяване, защото Добровски каза, че няма опасност от това, че няма да го вкараме, нали, до края на април месец. Това е работа, която трябва да бъде свързана. Аз така чух господин Дончев, че Европейската комисия готова да направи отсрочка. Да, просто малко по-късно ще отпуснат парите, но така ли, че до есента ще ги отпуснат тези пари. Става дума за 10 милиарда, от които над 6 милиарда грантове. Това правителство, дори и за няколко месеца, трябва да работи, за да изпълни тези национално отговорни задачи. Благодаря ви. Още едно изречение, че по отношение на този план, докато ние се чудим още дали ще имаме или нямаме правителство, някой от Брюксел ще ни удължи някакъв фиктивен срок, Гърция направи с Нобелов лауреат по икономика национален план Гърция 2.0, Microsoft милиардни инвестиции, сега електрически коли ще се появят там. Защо? Защото тези хора могат, независимо от различията, винаги да са обединени по три големи стратегически неща, независимо в кой парламент, кой клак се гласува. Това ни липсва. Ние нямаме базисното разбирателство, че за важните неща трябва да се надгражда. Има ли възможност да се случи това, господин Стоилов? Ако имаме далновидни хора и амбициозни, които да направят един иновативен план, а не просто да продължим само с влагането в досегашните обекти, наистина може да го направим, но България трябва да излезе на пътя на развитието. Забележете, от 90-та година ние сме в постоянен демографски опадък. Образователното ниво на нацията също е в криза. Да не правим диагнозата, но ние трябва наистина да направим политика, която да помогне на мнозинството от хората и която да даде развитие на България. Иначе всичко ще остане в сферата на политиката. Ще заглади ли, господин Агов, тази вълна, за която говорихте преди малко, острите камъни, не така, че да ги направи прекалено обли, а така, че да подобри общия пейзаж. Как мислите? Ако енергията на вълната е много мощна, тя може и да затрие някои от камъните и да ги завлече в морето. Но ще кажа, че културата на компромиса, която не е мръсна дума, компромис не е мръсна дума. Компромис е задължително условие в политиката. И онези, които си служат с заклинания, нямат място в политиката. Така че, ако мога да определя три приоритета, върху които да се обединят и да съставят правителство, окей. Ако не, питайте отново хората. Моята надежда е в политическите сили на промяната, които влезаха за първи път в този парламент. Те трябва да се обединят и да отговорят на обществения интерес на хората. Благодаря ви за участието в това предаване, на нашите зрители, че бяха с референдум. Приятна и спокойна вечер. Останете с БНТ.